Какво става, хора? Аз съм Дейвид, пранка. Този път няма да пранкваме, а ще пробваме Лава Беар шоколадите. С Лава Беар. Това е млечен шоколад с пукащи бомбонки. А в този има пълнеж от ягодов чизкейк. Сега отваряме опаковката. Можете да видите опаковката колко е яка. И така, хора, опитах го, много ми хареса и му давам 8 от 10. Време е да опитваме и следващото. И така, хора, на него му давам 10 от 10. И хора, както видяхте, това беше клипа от мен. Този ми хареса най-много, а пък този също ми хареса, даже доста. И това беше от мен. Чао, чао! Ако това видео ви е харесало, оставете по един лайк и се абонирайте за канала, за да виждате още такива яки видеа.